В столичния квартал Лозенец живее финансовият консултант Найден Кралев заедно с втората си съпруга Вероника. Вероника има 16-годишна дъщеря от предишен брак. Мъжът ми е много добър, добре се грижи за нас, само че нещо напоследък му е станало и не дава джобни на детето ми. Постоянно изисква от нея, не дава да излиза с приятели и я наказва. Просто не знам как ще се справя с тях двамата. Найден също има син от първия си брак, 18-годишният Павел, който често остава при баща си. Четиримата са семейство от 3 години и живеят изключително добре, но през последната година спречкванията в дома им са ежедневие. Ако бяхме спечели с мама на тая игра, Найден щеше да ми купи много яки, обаче загубихме и сега пак ще трябва да си ходя с старото. Той за всичко е така. Трябва да си заслужи това, което искал. Не знам майка ми какво намира в това, ама той е много зле. Тя е пък Гергана с много яки. За какво е много яки? Че то старото си е супер. Не стига, че е запазено, ми даже пък не е толкова старо. Има го от 2 месеца едва. Ма знам и аз нея. Ще ми се конти тука, фръцла. Момченцата това, онова, да въртиме до пето и какво? Върти опашки. Аз искам почтено момиче вкъщи. Щом се грижа аз за нея, искам да е почтена, да учи, да има добро образование и да има най-доброто бъдеще. Преди 3 дни се стига до поредния сблъсък. Гергана се е запознала с 19-годишния готвач Лазар. Двамата са влюбени, но за финансовия консултант е недопустимо доведената му дъщеря да ходи с готвач. Нещо повече, за него това е падение. Казаха ми някакви приятели, видяли моята хубосница да се натиска с някакви там по някакви дупки. Ще изкъсам ушите. На какво прилича това, бе? Иначе ново якенце. Може ли нови тенисчица? Искам тук фигурален чурапогажник съм си харесал. Аз знам, че всяко нещо е с цел. Няма как да не е. Подлъгали разни младежи. Ще ходим ние, ще се контиме, все едно сме от ония на магистралата. Няма да го позволя. Ще изкъсам ушите, ще я вкарам в правия път. Иначе бяла бога няма да види. Ще я побъркам и ще я вкарам там, където искам аз. Няма да стане так. Трябва главата ще я откъсна. То Найден това ме изкарва. Верно, излизам с момче, ама нищо повече. Аз съм още на 16, девствена съм, а той ме изкарва някаква... Няма да го слушам този човек. Той не ми е никакъв и няма да ме командва. Скандалите в дома на финансовия консултант ескалират. Въпреки че Найден забранява на доведената си дъщеря да излиза с готвач, момичето няма никакво намерение да спазва забраната. Мисля, че Найден прекалява малко. Гери е свестно момиче, не смятам, че прави нещо нередно. Съвсем нормално е да излиза с приятели. Опитвам се да му обясна на Найден, но той въобще не иска да бде, не иска да ме разбере, не иска дори да ме чуе. Вечерта след поредния скандал с доведения си баща, 16-годишната Гергана не се прибира вкъщи. Майка и Вероника е много притеснена и тръгва да търси дъщеря си в семейния ресторант на приятеля на Гергана. Тя ми каза, че ви е казала, че е тук при нас. Не, нищо не ми е казала и затова я търся. Ами тя е ето там с сина ми. Да. Елате. Да, благодаря. Деца! Здравейте, какво става, бе, миличка? Колко часа е? Какво правиш тук по това време? Стоим си просто и... Ма как така, бе? Прибери се, обади ми се по някакъв начин. Падна ми батерията и не можах да ти звънна. Ма какво е това оправдание? Има откъде да звъннеш? Заведението, от Лазар. Намери начин да ми се обадиш. Добре, ти нали знаеш, че съм тук и всичко е наред? Не е така, не е всичко наред. Имаш някакви задължения вкъщи, имаш Добре, майка. Какви задължения имам вкъщи толкова? Не е така, миличка. Не може и се тук да седиш при Лазар. Тук не живееш в крайна сметка. Да, но няма да се прибера вкъщи при този човек. Хайде, глупости, сега не ми повишавай тон. Хайде да си ходим. Не, няма да се прибера. Той не ми позволява да излизам, нито да се виждам с него. Той не ти желая лошото. Моля те, хайде. Не, няма да се прибера. Оставам Хайде, тук. миличка, Гери, моля те. ако искаш, привари се. Заради майка ти. Не за друго. И за да няма толкова проблеми. Прибери се, пък ще се чувам по-късно и утре пак ще се видим. Не знам защо трябва да се прибирам при този човек. Той е откачен, болен. Правя го само заради мама и Лазар. Много приятна жена. Нормално е да се притеснява за детето си. И аз бих се притеснявал. На следващата сутрин Вероника е приготвила закуска и се опитва да помири Гергана и Найден.
но опитът ти се оказва напълно неуспешен. Добро утро. Как Добро си? утро, принцесо. Добро утро. Много си хубава тази Наред ти сутрин. как си? Добре съм, ще излизам. Хайде на закуска, де. Къде ще ходиш? Ами, нямам време. Излизам с Лазар. Какво те интересува тебе? Чакай сега да ти кажа. Първо, извинявай, айде седни, ако обичаш. Гери, Няма една да закуска сядам. само и... Гергана, Кажи. да ти кажа само, сега през ваканцията съм те записал на едни уроци Какви уроци? Ваканция по съм. Чакай физика малко. и химия. Физика, аз не искам да уча Ама физика. ти имаш проблеми с нея в училище. И какво за Ами, скъпа, урок? забравих онзи ден, иска да ти кажа, ма някакси спонтанно ми дойде, видях се с Димитров и... Абе, понеже спонтанно ти било дошло. Я чакай Не ме малко. прекъсвай, ако обичаш, говоря с майка ти, ти седни и си не направи викай. Какво да закуската. не викам? 10:30 има Подкрепяш урок. ли го тоя? Ела, седи Скъпа. малко, моля те. Абе, как ще ми каза хора на уроци, то през Повишавай тон, ваканцията? маменце, моля те, Защото той е за това твое е добро. полезно за теб. За твое добро е, да, както казва майка ти. Моля те, поне не я слушай. един път. Говорила съм се. Найден много обича дъщеря ми, но понякога не подбира подходящия тон и затова се получават тези скандали. Моля те, Поне обещай да ми, закусиш, моля те. обещай ми, моля ти, че ще я заведеш 10:30 на урок. Добре, ще Моля те. заведа, но Дай, трябваше като да е. ме подготвиш малко. Ами, просто съм забравил. Знаеш, че ми е много натоварено в Може да- момента. Имаме тук едни одити и ми е много сложно. Две жени ти се качат на главата. Лоша работа, ама аз няма да го допусна. И тая малката... Гери, аз я обичам като собствено дете. Все едно е моя дъщеря, опитвам се да направя всичко най-добро за нея. Записвам я на уроци не защото на мен така ми се е приискал, защото смятам, че това е нужно за нея. Това е бъдещето. В крайна сметка това дете трябва да се образова добре. И аз смятам, че съм избрал най-подходящите неща за нея. Няколко дни по-късно, в желанието си да спечели благоразположението на Вероника, Найден ни прави неочакван подарък. Спа след обед в изискан салон за красота. Денят му обаче няма да се развие според плановете му, заради неочаквано обаждане, което ще получи минути след като изпраща жена си. Иди се забавлява салона оговорен. Мерси, мило. Надявам се масажа, че ще ти хареса, някакъв нов масаж се има. Надявам се мъжете да са нежни с теб. И ще мина да те взема до вечер, щом свърша, но ще се чуем. Аз като свърша ще ти звънна. Чакай, какви парички имаш и в теб за секс случай. Вземи да има за секс случай и за до вечер ще се видим. Айде. Айде. Чао, чао. Кришко е. Ало. Да, господин Димитров, аз съм. Здравейте. Как така? От кога? Не е идвала въобще. Няколко часа. Пропуснала. Съжалявам за неудобството. Благодаря ви, че ми се обадихте. Аз ще взема мерки. Ей, сега отивам, мисля, че знам къде е да я намеря. Ще плащам аз пари за уроци, тя няма да ходи. Знам, че са важни уроците за нея, опитвам се. Ще оправя нещата всеки момент. Окей. Много ви благодаря, господин Димитров. Лек ден. Минути по-късно, Найден е вече пред ресторанта и безцеремонно нахлува в кухнята. Какво правиш ти тук? Чакай малко, за какво ми викаш? Какво да те чакам ти къде трябваше? Чакай, бе, къв си ти, бе? Абе, разкай се с това нощо тук. излизай отвънка, бе. Ще изляза след малко. Гергана, какво правиш? Нямаш ли право да излизаш тук? Гергана, излизай пред мен, ти защо не си на урока? Няма никъде да хода. Няма да не, няма. Полиция, Каква полиция? Я си гледайте тук на шута. Как не имате 16 годишни? Тя няма пълнолетие, бе. Какво правиш и тук? тя не ще излага, Не се излагам, излизай навън. Не ходиш на урок. Толкова се оплаших, когато найдем на в ресторанта и така ме изложи, че нямам думи. Мразя го този човек. Няма да се прибера повече вкъщи. По никакъв начин не може да ме убеди майка ми, че трябва да живея с този човек. Какво правиш ти тук? Ще ставаш Ще някакъв... правя каквото си искам. Как Ти не така си ще ми правиш? никакъв. Как не съм тикав? Аз съм ти пастрок. Аз съм човек, който се грижи. Махни се, няма да се идвам магна с тебе. пред мен, казах в колата, Не. защото мога да бъда и по-лош. Заминавай напред, не искам да те Махни слушам. се, никъде няма да ходя с Какво теб. значи да се махна, бе? Завираш се в кухнята като някакви мишки. Това ли ти е мечтата Да. на живота? Това. Само да не съм с теб. Махни се. Тая девойка направо ми скъса нервите. Аз така се грижа за нея и за майка й. Давам мило и драго, харча по една торба пари за издръжка. Осигурил съм и най-доброто в образованието. Плаща ми частни уроци и тя дори не отива. И то защо? За да кисне в една кухня с някакъв черпак на измит и да кълца лук и доматки. Ако толкова много иска, ще й дам да готви вкъщи. Обаче не, ще измисля, ама такова наказание някакво, че да ме помни цял живот. Не може така. Това не е нормално. Какво бъдеще с ножа в кухнята? Аз плащам уроци и тя поне да ходиш. Тръгваш с мен в колата и въобще не искам да те слушам. Не.
След поредицата от скандали, Вероника води дъщеря си на фитнес под предлог да разпуснат и да забравят за проблемите в семейството поне за един ден. Майката обаче отново подхваща болната тема за Найден с намерение да изглади отношенията. Но добрите й намерения отново се превръщат в обратен ефект. Защо ти трябва винаги да поемаш неговата вина? Лазар, как реагира? Просто ще ме е срам да го погледна. Виж, Найден, знаеш, че не е имал момиче, не знае как да реагира понякога. Малко по-строго. Знаеш, че това семейство е важно за мен, за нас. Опитай се малко от малко да, как да кажа, да отстъпваш. С кое да отстъпвам? С кое? Той се грижи за нас. Грижи се за нас, добре. Плаща ни, виждаш, спорт, плуване, фитнес, оттам уроците. Да, записваме на уроци, на които не искам да ходя. Определя моето бъдеще. Миличка, той не е лош човек. Не е лош човек. Нека да се опитаме да има един нормален тон между вас. Опитвала съм много пъти да разговарям с него. И ми не се получава. Добре, да опитай още веднъж заради мен, заради семейството. Ти не знаеш какво се случи вчера, за да ми обясняваш, че аз трябва да се държа добре с него. Айде да поговорим утре сутринта, искаш ли? Няма какво да говоря с него. И престани да го защитаваш вече. Добре, Гери, моля ти се, миличка, опитай. Не мога, просто не мога. Гери, Просто моля ми те. писна. Гери, моля ти се. Стига вече. Толкова ми е мъчно за Гергана. Направо не знае как да постъпя. Найден наистина е прекалил. Просто не исках да го изразявам пред детето. Но все пак той полага истински грижи за нас. И ще намеря начин да говоря с него. Просто за да се опита да постъпва по-мило с нея. Не мога да си обясня майка ми как го защитава тоя. Той ме командва постоянно, казва ми какво да правя. Вчера ме изложи по най-ужасния начин и тя го защитава и казва, то трябва да се живее с него, семейство трябва да имаме. Не мога да имам семейство с такъв човек. На следващата сутрин Вероника се радва, че Гергана ще се присъедини към семейството на закуска. Тази закуска обаче няма да е най-доброто начало на съботния ден. Тя ще се превърне в поредния скандал. Какво правиш, бе? Какво бе? Какво Ще правя? дадеш моята меденка. Ти пък къде пише, че... правите? Какво е това? Пише, обичам те на нея. Какво го пише, Лазар ми я обичам те? направи. Абе ти откачи ли бе? Какво ме такова? Абе, я ми я. Гледай тук неща. Гергана, пара, чакайте, какво става? Какви сте цирковете? Направо ме беси. Как може да взима нещо мое? Има мои и негови неща. То си личи, че е мое, няма на кой друг да е. Ма трябва да го вземе, защото да го прави на инат, винаги го прави. И той баща му е същия и се защитава там. Майка ми вместо да е на моя страна, тя подкрепя тия двамата нещастници. Не мога да ги търпа. Що трябва да... Къде пише Гергана? Там пише Гери, обичам той е те. прав, Може го миличко. тлача в фурната на бай Еди, кой си да си е просто Той е решил. прав, миличко. Може да е нова марка. Какво е на прав? любимца, Не е обичам те. знаел. Не е знаел. Имам мои неща, които ти не трябва Абе да ти ще пипаш. си полудял. Ти ме намира тук слушай малко ме след сега, да Гери, си... седни малко да хапнеме. Абе, няма да сядам при вас, бе. Взимам си я. Не, Макс, това съм си го нарафал, аз си го ям. Еми, какво да направя? Дояде ми се. Тя па за една тъпа менека така да откачи, ама пък беше много вкусна. Оф, ти си Абе, голям я не глупак се карай. и ти си същия. И двамата сте една. Чакай, я да ми дръж така тона, ако обичаш, няма да Айде, пак закусваш скандал, тогава. Гери. Топа, Вероника, моля те, озаптия тая, защото ще дойда да я нашляпам накрая. Вече ме изнервя, не мога и да закуска като хората. Това нещо верно полудя. За една меденка тук ми прави такива цирки. Поне да си заслужава меденката. Па проявиш. Не, Знаеш сега как си, това? не съм фен, ама обичам те. Ми написал я готвача някой си там за баба си. 3 часа по-късно Вероника се връща от пазар. Тя се надява духовете в семейството да са се окрутили. Но вкъщи я очаква нова неприятна ситуация. Прибрах се. Гергана. Гери, миличка. Какво става, бе? Що си заключена? Мамо, това ме заключи. Знаеш ли колко време стоя вътре? Найден. Да. Оле. Не. Мамо, не мога да живея с този човек повече. О, Ти не съжалявам. виждаш ли какво се случва? Заключи ме. Знаеш колко време стоях там? Съжалявам. Много съжалявам. Писано Ще ми видя- вече. Отивам при Лазар. Найдене. Бе,
Какво си правил, бе? Защо си заключил детето ми, бе? Защо постъпваш така? Ами аз я помолих да пусне една прахосмукачка. Така ли? И тя знаеш какво ми отговори? Брат. Ами аз не мога, имам среща с Лазар. Може ли така да постъпва с А нея? как да Ти постъпя, така ли бе? заключваш детето си? Така ще, не, моето не, защото моето дете ме слуша. И понеже и тя трябва да започне да ме слуша, трябва да вземе някакви мерки. Не може да прави каквото си поиска. Помолих я за 10 минути да пусне една прахосмукачка. Не съм я накарал да бърше пот или да ми лиже краката. Ама ти Нали как така? очакваш тя да те уважава, като я заключваш? А какво трябваше да я направя? Да я набия ли? Какво Не, уважение? няма да го направя. И понеже не исках да я набия, но реших да й Ма това покажа, е че... прекалено за една прахосмукачка да реагираш по А този не е ли начин. прекалено тя да ми тръшка и да ми тропа с как и да ми обяснява, че не може, защото има Мога зрение да се Лазар? разправям с тебе. Еми не може да стане така. Не, ти направо откачи. Ами, който живее в моя дом, трябва все пак малко от малко да спазва своите задължения. Не може аз да я помоля нещо, тя да ми тропа с крак и да става и да напуска така. В това отношение сина ми е супер добре възпитан. Аз не искам нищо повече от нея, просто искам да бъде възпитана, да бъде учтива и просто да бъде като него. Аз не мога да се занимавам с нейните изблици на нервност и с нейните такива едни лични желания и любовни авантюри. Ми съжалявам много. Или ще ме слуша, или просто да се маха от дома ми. Отиде. Колко пъти да се разправям с тебе, Найдене? Колко пъти те моля? Да постъпваш човешки с нея. Аз нямам нищо против. Обаче, виж сега, когато аз кажа нещо, е добре да ме слуша. Тя въобще не го прави. Ама въобще. Тя се е качила на твоята глава един път и е решила, че трябва да се качи и на моята. Седни малко да... Ма как да сядам, бе, човек? Как да сядам, като всеки път ми сервираш отново и отново нещо? С какъв тон да си говорим с тебе? Ами, аз не смятам, че държа лош тон. Да, но така не се постъпва в едно семейство. Добре, да ми да започне С едно да ме дете слуша. така не се постъпва. Да започне Каква да слуша психика ще поне има тя? малко. Тя, не знам, хормони ли я тресат? Какво става с този нейния пубертет? хормони? Ами не е нормално. Не си прав. Не си прав. Може би не съм прав, но ще ги изгладим нещата, не се притеснявай. Вероника, не ми се сърди. Не ми се Не ми се разправя сърди. с тебе, Найдене. Не ми се разправя. Един час по-късно Гергана е заявила на майка си по телефона, че е твърдо решена да не се прибира повече вкъщи и че смята за сега да остане при Лазар. Така е по-добре. Нека да остане при Лазар. Така и тя ще е по-спокойна и аз. Скъпа, какви сте дрехи? Оста. Какви са тия дрехи? Прибирам ги за детето, защото видя какво се получи и трябва да я ги занеса. Къде ще ги носиш? Ами къде ще ги занеса? Остава при Лазар. Чакай. Тя е само на 16 години. Как така ще остава при Лазар? И ти- на мен ти не ще ми й е го позволиш. приятно, Ма ти ще й го но позволиш така ли? направи, че детето да не може да чувства спокойствие в Слушай ме сега, смяташ ли, че наистина е нормално 16 годишна, той не знам колко е, и той сам не може да се избърши, но след още горкия, ще гледа и жена. Как ще стане това? Децата не могат да живеят сами. Смяташ ли, че това е по-добре за нея? Същото ти казах и аз, че на мен особено не ми е приятно това държание, за да на мен за не да ми е бяга приятно детето също. от дома, значи има причина. Успокой се, между другото. Не мога да се успокоя, искам да при мен. Искаш ли, понеже съм ти харесал едно страхотно колие, да отидем да ти го купа и да си поговорим някъде може и на кафенце, въпреки че е късно за кафе. Хубаво, купи ми го, но искам да ми обещаеш нещо. Какво да ти обещая? Ами, да отидем до ресторанта и да се оправим с децата. Сега да ти обещавам до някакъв ресторант. Все пак за мен да го направиш, бива. Мисля, че овладях нещата. Ще направя всичко възможно. Час по-скоро да отидем до ресторанта да се оправим с децата, защото не мога без нея. Не мога без дъщеря си. Вероника не успява да върне дъщеря си вкъщи, но тя е спокойна за нея, защото знае, че Гергана се чувства добре при своя приятел. 2 дни по-късно тя убеждава Найден да отидат на вечеря в заведението на Лазар. Това е поредният опит на 39-годишната жена да сближи Найден с доведената му дъщеря.
на празно и да хвърлим думи на вятъра. Да си приберем Няма защо детето. да Какво има Добър ден. пак? Защо идвате? Не, няма да създаваме проблеми, просто вечеря. А, Искам добре. Така Да може. се видим с Заповядайте детето. тогава. Да направим едно Добре сте извинение Да, за... благодаря. Благодаря. Ако Тогава искате, съм седнете при съгласен. нас. Да. Нека да Ами така ето малко тая маса е добрия добре, тон да се заповядайте. подобрят Много нещата. добре. Заповядай, Мила. Благодаря. Ей, сега ще ви даме по едно меню. Благодаря. Ще бъдем благодарни. Много се надявам нещата да се получат. Найден е в добро настроение и си искам детето вкъщи. Да, благодаря. Ще ги викнеш ли Гери и Лазар? Добре. Да поговорим нормално един път. Не се притеснявай, Мила, спокойно. Видим се. Ето. Здравейте! Елате, седнете при нас. Здравей, Искаме всичко да се подобрят нещата. Здравейте. Как си, миличка? Супер съм. Всичко е наред. Добре, а ти? Добре съм и аз. Оправяме се. Справяме се заедно. Искахме малко така да изгладим нещата и да се видим. Много ми липсваш. Искам да си дойдеш къщи. И ти ми липсваш, мама, но не мога да се приведа вкъщи. Гери, ви сега, знаеш много добре, че и аз много те обичам като мое собствено дете. И затова сме дошли с майка ти да си те приберем вкъщи. Аз смятам и нееднократно съм го заявил, че в теб има потенциал и трябва да просто да се образоваш, да ходиш на уроците, да те чака добро бъдеще. Без квалификация няма добро бъдеще, знаеш го много добре. Не можеш да се завираш по бъдеще, аз кухня. ще си го определям. Няма ти да ми казваш как да живея. Надеждите на Вероника обаче много бързо са опорочени. Вечерята приключва още преди да е започнала. Разговаряме с да вас, се няма кара. проблем, ще се разберем бързо. Гери, ние сме дошли да те приберем вкъщи, слънце. Не, ти си дошъл пак да се излагаш пред всички. С какво се излагам? С това, че харча камари пари за теб от няколко години. Сам те гледам като собствено дете, така ли? Това ли е излагане? Аз искам за теб най-доброто, разбираш, както и за майка ти. Той иска да се погрижи за теб, иска да се прибереш вкъщи. Не искам цял живот да се завираш по някакви кухни. Разбираш искахме ли? да поговорим. Това ли е твоя... Аз се чувствам по-добре тук, а не Да вкъщи. се криеш като мишка в някаква кухня. По-добре се тук чувствам сигурно така, има и отколкото хлебарки, при и теб. Айде сега се обиждаме. Не се обиждаме, Моля не ви си се, сега да се за караме, някакви Найдене, селски моля ти кръчми. се. Това ли е твоя бъдеще? Няма ли да престанеш един път за Защо винаги? престана? Ние сме дошли да те приберем. Гери, Не, спокойно. просто няма да те слушам. Ма какво значи няма ме слушаш? Направих всичко по силите си Гергана да се върне в къщи. И Найдени се моли, аз и се молих и тя си знае нейното. Тук остава и това е. Ставай да си ходиме. Няма Господи. Довиждане. Айде. Всичко добро. Искам си детето. Няма да го видим повече, защото така се държи. Не Това е. говори така. Няма Тя да е моя говори. дъщеря в крайна сметка. И между другото да ви кажа, ще ви създам огромни проблеми за това заведение, защото Найдене. не имате непълнолетни Довиждане, на работа. благодаря ви. Не, стига, Сири, моля ти си. Искам детето ми да си дойде вкъщи. Тя ти се е качила на главата, разбираш, аз искам най-доброто за нея. Тя въобще не те слуша, разбираш ли ме? Отдалечаваше от мене. Не я отдалечавам, искам да я прилюша. Но ти си отнела първите 7, просто не си ги дала, не те обвинявам. Виж моят син как ме слуша. Право в очите ме гледа, слуша. Твоята дъщеря си прави каквото си иска. не е Не ти иска да необходимо. с някакъв си черпак тук и готвач по кухните. Стига си Това ли е обиждал, бъдещето? не е Не обиждам. необходимо. Това ли е бъдещето? Изкарва да си се честно завира. хляба, Какво Лазар. значи, че тя е на 16 години? С внимание Лазар се... може да е всякакъв, не ме интересува. Баща му, Лазар или който и да е. Да си стоят тук в кръчмичката, ако работи все още и така Исках нататък. да завършат така нещата. Няма да не завършват. гони детето Не я от гоня. дома Тя ни. сама каза, че не иска да дойде. Това е положението. Съжалявам. 2 дни след провала на сдобрителната вечеря, Вероника не спира да мисли и да тъгува за детето си. Найден обаче не споделя притесненията на своята съпруга и остава глух за тревогите, които измъчват Вероника. Найдене, детето ми липсва, искам си го вкъщи. Спокойно, бе, скъпа, ще си дойде. И как спокойно бе, Ще човек? си дойде. Казал съм ти, че ще си дойде. Спокойно ще си дойде. Ела седни тук при мен, се успокой малко. Тойта. Айде, стига си бърсала там. Какво? Аля, тия какви са? Един документ не име като хората, ужас. Не е сериозното. Виж някой за ни. Моля те, погледни само, че тук не мога да открия. Има разлики в Аз съм цифрите. свободна. Моля те, важно ми е. Кой се е разблъскал така?
Пуста, леле, майко. Какво се случва тук? Момент. Пламене, какво става, Гери? Гергана? Взимай си Пламене! дъщерята и да не съм я видял повече. Гергана? Затвориха ми Отвори ресторанта заради вас. Какви ги говориш, бе, Заради човек? вас вие сте се обадили и проверка ми пратиха. Няма представа Какво се за разкриша? какво Защо нещо, си се бе? обаждал да ми пращат проверка? Абе, я бе, Моля ви, Защо какво си се става, обаждал? бе? чакай в дома ми. Защо си се Става и обаждал? изчезвай, бе. Излизай навънка, казах, бе. Това е не моя дом, занимавай тази дупка мизерна, добре се е затворил, айде изчезвай. Какво айде не? Затваряй го, той въобще не искам да го виждам. Може би бях малко агресивен, обаче те вече прекалиха. Затвориха ми ресторанта заради тях. Сега как ще си плащам заемите в банката? То Бог вижда, ще ги накаже някой ден. Какво се случва? Какво съм направил? Имаш ли нещо да ми кажеш? Не, звъннах 2-3 телефона на приятели и са им направили проверка. Явно не са били изрядни и са ги затворили. Аз какво съм виновен? Ма ти нормален ли си, бе? Това назрял човек ли е работа, Ма бе? какво назрял човек? Да, не са били правилно. Ма ти дори не осъзнаваш какво си направил. Какво не Дори осъзнавам? Не осъзнаваш. са им били в изрядно с хигиенните и са искали, защото са ги затворили. Спасили сме квартала от Ти болести. не си добре, Гери. Гери, отвори ми. Моля ти се. Нали ти казах, че ще си дойде, ето е тук. се Обрави се с подигравай. не се подигравам. Гергана, добре Гери. дошла. Моля те, отвори на майка си, за да не ставам по-лош. Миличка, моля те си, искам да разговаряме. Хайде. Буклук е всичко и ти само го подкрепяш. И не ми викай буклук в собствения ми дом, ако обичаш. Айде, успокой се малко и обърни внимание на майка си. Добре дошла. Обичаш. Внимание, писна ми вас. Гергана, моля ти се, отвори ми, дете. Няма да ти отворя. Моля ти се, миличка, айде да поговориме. Няма да говоря нито с тебе, нито с то. Значи, найде не, ще ти направо ще нацепа една, разбираш ли? До гуша Да. ми идва от тебе, бе, Защо, човек. бе? Ето, тук ми дойде от скъпа, я тебе. седни малко. Ще се разведа с тебе, ти разбираш ли? Се раздела с Как се тебе. раздели? Разочароваш ме до ента степен. да се Стига, разделя, седни стига, малко стига да с твоите простоти. Кое Това са не е простоти? зряло, Кое? разбираш ли? А кое е зряло? Не е да търпиме зряло. някакъв си цървул там с селската кръчмичка, така ли? Тето ми И страда. заради който дъщерята и тръгна насам натам. Моля ти се. Гери. Моля ти се, Гери. Ми сте моли. Моля ти се, миличка, айде отвори, хайде да Няма да ти поговорим. отворя, Ма махай да ми се. обясниш какво се случва, бе. Майка Ти си съм виновна ти. за всичко. Ма отвори заради мен, бе. Няма да Не, ти Гергана отворя. ще ме... Ще ме довършите. Единия, другия. Значи до гуша ми дойде от тебе. Ти разбираш ли до гуша ми идва? Разбрахте, ама само не ми мога да те посягай, диша. моля те, седни и остави Гергана, като си поплачеш, се успокои си. Нали ти казах, че ще си дойде? Ето е, вкъщи ли е? Какво да направя повече? Гергана. Ако трябва да му пратиме на този данъчник, да видиш, че и там не е изряден. Или да му отпусна кредит да си оправи селската кръчма, а? Гергана, хайде. Отвори. Аз съм виновен, че Гергана не знае колко е 2 по 2, ама иначе може да се натиска там по ъглите. Първо, затворихме едно заведение, което най-вероятно беше пълно с зарази. Аз поне съм убеден, че има хлебарки, мишки и какво ли не в тази кухня. И второто, което Гергана си е вкъщи. Аз лично не мога да разбера моята Вероника какво иска повече. Обещах и, че Гергана ще се прибере. Прибрали сме са, били затворени на някой си кръчмичката ми да си я направи като хората. Това не е мой проблем. Седмица по-късно. Ваканцията приключва и Гергана отново е тръгнала на училище. Обстановката в дома на Найден и Вероника остава все така напрегната. Като стана въпрос за училището, Гергана къде? Гергана не се е върнала от училище още. се е върнала от училище, че то минава 7 часа, тя не се е върнала от училище, нали е първа смяна? Ма, какво ти пречи? Излязла е с Не, приятели малко да се разкара. Значи да ми пречи цял след обяд, какво е правила? Не можеше ли да дойде да вечеряме, пък ще преценим дали може да излезе. Знаем много добре, че тази вечер ще се съберем да вечеряме заедно и така нататък. Че пак дудняш едно и също за детето, стига. СМС. СМС, не? Да, ще го видя спокойно. Дай ми телефона. Чакай, бе, ще Бе, ти го дай дам. да си прочета СМС-а. Чакай, бе, Моя ти що? телефона. Твоя телефон, ти любовен СМС Да, не бе, чакаш. Я, чакай. Дай да видя кой ми Какво пише, ще гледаш? не за теб. Не мога да живея без Лазар, заминавам при него. Ето ти го. Виждаш ли е Гергана? Ето ти. Нали за Гергана говорих? Ето е. От училище не се е прибрала. И ще я набереш, набирай я. Къде е заминал при Лазар? В гората.
Отивам при Лазар. Да ходи където иска. Що ми се ходи при Лазар, Тя седи не при Лазар. стига, Ми отивам няма да да я ти- търся, бе, човек, стига Къде ще я вика. търсиш? Абе, Мам, пусна ми от ваши скандали, бе, не мога да се наям Папка, по-скоро. чакай, спокойно, тати. Няма спокойно, заминавам си. Къде ще заминаваш по типи? И ти ли ще ходиш при майка си сега? Какво става? Видя ли, Вероника, заради твоята щерка, видя ли какво Изчезвай се случи? само, дудняш, престани. Какво да дудня? Заради твоята щерка разбихме едно семейство и нищо не правим вече, разбираш ли? Отивам Само да се си караме търся за глупост, защото детето, тя няма се да те качила на колите, слушам. си прави каквото си иска. Едно и Заминава също, едно наляво и надясно. също. Ще заминаме, няма да се върне повече, аз ще сменя ключалките, да знаеш. Бе. Няма да я пусна да влезе тук Да, никога браво. повече. Ми и мен няма да ме видиш. Какво си Това вече мислиш? съм го слушал, ма не, няма да я пусна, да знаеш. Айде. Баста. Гери не може да постъпва така. Да бяга пак от вкъщи. Отивам да я търся при Лазар. А с Найден после ще се разправим. След като получава СМС от дъщеря си, разтревожената майка веднага отива в дома на Лазар, за да разбере какво се случва. Какво бе? Какво Здравей. правиш тук? Извинявай, търся Гери. Напусни веднага. Моля те, защо така? Махай се веднага, не искам да те виждам повече. Моля Какво те, само ме търся занимавате с Гергана. глупости? Добре, Гери търся. Гергана, няма я тук. Как я няма? Ако искаш влез да А видиш. Лазар? Лазар също го няма в момента тук. Добре, къде е? Значи Търся ви сега, детето омръзна ми си. вече от вас. Само с някакви... Вие сте някакви ненормални. Виж, Веднага слизай и си изчезвай да не няма съм да те ти видял повече. създавам проблеми. Моля те, кажи къде са. Моля ти се, моля те. Айде ще те наритам. и ще- Детето си търся, моля те. Получих СМС, че е с Лазар. Помогни ми. Виж, Лазар е на Банско. Банско. Моля ти се. Пламене, моля ти се. Какво Банско? Ето тук работи. Заповядай, оправяй се. Благодаря ти, Хайде, извинявай. довиждане. Извинявай. Чао. О, това дете е ненормално. Какво Банско? Тя е откачила. Иска да ме довърши. Гергана. Маме, какво ти е? Боже, Господи, спри да ревеш, моля ти се. Чувам те. Ще дойде, ето идвам. Разбрах, че си там. Какво? Лазар? Ох, миличка, съжалявам, успокой се малко. Идвам, няма да губя време. Идвам да те взема, разбрах. Да. Айде. Не може да бъде. Моето дете е заварило Лазар с друго момиче. Просто не мога да повярвам. Трябва спешно да отида да я взема. Ще го взема за оптимално време. Това разстояние. Гергана. На другата сутрин Вероника прибира отчаяната си дъщеря Гергана от Банско. Исках да направя изненада на Лазар. Отидох в хотелската стая и го хванах с някакво друго момиче. Не можах да повярвам, че точно той ще постъпи така с мен. И единственият ми вариант беше да се обадя на мама и да се върна пак вкъщи. Милото ми момиченце, когато я видях, беше много зле. Затова исках да я успокоя. Наех една стая и останахме да пренощуваме. Двете са изтощени от преживяното и имат нужда от почивка. Но вместо това, вкъщи ги очаква още по-голям шок. Това са нашите багажи, бе. Що са вън? Нашите, погледни. Имаш ключ? Да. Имаш ли ключ? Найде, защо багажа ни е отвън, бе, човек? Аз уличници в моя дом не обичам да прибирам. Браво! Да, обиждай ни. Не ви обиждам.
Просто който е прескочил този прак един път и иска да спи тук, спи, който не спи тук, да си заминава там, където е спал. Това ли? Разбрахте ли ме? Това ли да. искаш? Ти нали искаше да ходиш след дъщеря си? Ето, отиди след нея, аз нямам нужда повече да ви виждам. Що ме така? Да не бяхте ми ходили като, да не казвам какво, насам натам. Ма това ли ти е последната дума? Не, не Окей, ми е тръгваме последната си, дума, бе. просто си заминавайте Тръгваме си, си. ето багажа ви е Миличка, готов. Вие хайде. казахте, че само искам да ми върнеш ключовете. Много си Върни лесен. ми ключовете, ако обичаш. Спокойно, заповядай. Да, благодаря ти. Щом не ви харесва в моя дом, търсете си друг. Хайде, заминавай. Хайде, Герган. Защото ти си виновна за всичко. Аз се но радвам, че няма да се върна. Радвай се, няма да е още много дълго, да знаеш. Хубаво. Без него тогава. Взимай багаж. Може на мама да е малко гадно от това, което се случи, ама аз много се радвам. Отървахме се от тоя, няма кой да ме командори и да ми казва какво да правя и съм много щастлива от това. Просто то нито можех да го гледам, нито нищо и това беше най-хубавото нещо, което ни се случи. След като е изхвърлена от втория си съпруг, Вероника заедно с дъщеря си временно се настанява при своята сестра. Днес 39-годишната жена има среща с адвокат по бракоразводно дело. Проблемът е такъв, че с съпруга ми стигнахме до такова положение, че искам вече да се разведем. Имаме проблеми вкъщи, има повод за това. Съответно да ми кажете някакви документи, които трябва да ви представя Аз или... първо имам някои въпроси към вас. Да. Искам да ми кажете от кога сте фактически разделени, изобщо разделени ли сте, заедно ли живеете с съпруга си в Съвсем момента? скоро, да. Отскоро Се сте разделени? разделихме, да. Във ваше жилище ли живеете? Не, жилището е негово. Нямате семейна имуществена общност, придобита по време на нямаме. брака? Нямате. Нямаме общо. Няма какво да делите. Добре. Да. А деца? Не, общи деца нямаме. И деца нямате. Да. Ами в такъв случай при вас няма много сложност в казуса. Няма да се наложи да делим имущество или да претендирате за родителски права, издръжка и така нататък. Затова аз ви предлагам да се разведете по взаимно съгласие. Да. Като за целта е необходимо съпругът ви да е съгласен с това. Да, съгласен. Защото това представлява едно споразумение, което вие трябва да подпишете заедно и така то да бъде внесено в съда. Необходими са някои документи, които трябва да ми донесете. Можем в следваща среща да се видим и да ми ги предоставите. Като при желание от ваша страна да ни се доверите, ние ще ги изготвим, ще ги внесем в съда. Важно е да знаете, че на първото съдебно заседание трябва да присъствате и вие, и той. Найден си мисля, че няма да се справиме, но ние с Гергана смятаме да продължиме самостоятелно. Въобще не ме интересуват парите му, въобще материални неща и така нататък. Имаме си самостоятелно жилище, имам хубава професия като физиотерапевт. В момента сме при сестра ми, но жилището скоро ще ми се освободи, така че продължаваме напред. Вероника е убедена, че Найден няма да й създава проблеми във връзка с развода. Но финансовият предприемач има съвсем други планове. Какво правиш тука? Вероника, Какво дошъл правиш? съм да... Ма не ми подавай ръка. Не ми Защо? подавай Аз съм ръка. Ме Дошъл съм изхвърли да те ни. поканя да се приберете вкъщи Ма с Гени. изхвърли ни, ти си нагло идваш тук да ме търсиш, бе. Вероника, аз преосмислих нещата. Осъзнах колко много Преосмислил. ми липсвате, да. Междувременно съм ви простил за всичко, което направихте. Прости, ти си нагъл, бе, човек. Защо да ти съм си нагъл? супер Аз- нагъл. Не Защо? трябваше ли ние да ти простим? За кое? За това, че леката ти дъщеря се Абе, не говори така Ма за детето какво ми, да бе, не говоря? леката ми Какво да... дъщеря. Я се Абе, осъзнах. я Успокой изчезвай, се бе. малко и ме изслушай. Лека ми била дъщерята. Милека е ходи и се натиска с Детето някакви... ми е чисто, разбра ли? Чисто. Сигурно Ти ли си опоручаваш това? всичко, не не ме се- докосвай, не ме докосвай. Ти пък кой си? Чакай малко. Ти пък кой си? Добре, всичко е наред. Това, я се разкажи. Найден, не Това си новият ти излагай, тъпкач е. бе. Какъв е Абе, този? ти си Какво ти откачен, за- не познавам този. Това е жена ми, бе. Какво искаш от мен? И само да ти кажа. Жена. Изчезвай от живота ми. Разбра ли? Защо? От живота Това ми. ли си решил, край? Това Аз е, развод няма да ти дам. Ама къв род? Абе, бягай от тук, бе. Не, казвам ти го, няма да ти дам развод Аз за това, съм че го дъщеря ти решила е вече. тръгнала да става пройдоха, Аз разбираш ли? съм го решила. Довиждане. Това е окончателно, така ли? Разкарай Ще се, се не видим ставай отново. жалък. Как можах? Ще идвам аз на крака, тя какво? Намерил си някакъв нов тъпкач тук. Толкова време, аз години пропилях по нея и средства. Ще се старая да дам за нея най-доброто, ще й плащам всичко, ще я гледам аз като все едно, но това там ми е мое дете.
Зарязах собствения си син на моменти, пренебрегнах ги и тя какво? Гати неблагодарница. Няма да й се размина, аз така на колената, няма да й падна, няма да я оставя на мира, просто няма. След като Найден отказва да даде на Вероника развод по взаимно съгласие, 3 месеца по-късно е денят, в който делото ще се гледа по исков ред. Вероника е силно притеснена от срещата си с Найден. А ето адвокатката е тук. Да. Не знам как съм търпяла Найден толкова време да се държи по този начин с детето ми. Наистина, сама се очудвам на себе си за тази неадекватност. Искам нещата да приключат днес. Няма да се сега всичко ще бъде наред. Ще се Нали приключи. го знаеш какъв е, моля ти Просто се. не мога да се занимавам. Много Здравейте. Ох, ужас, идва. Добър ден. Здравей. Готови ли сме? Ами готови сме с документация всичко. Документацията, Да, да влизаме да. тогава в Да, съда. да, да. Охой, слънчеви очила, вече се крием за слънчеви очила. занимавай Все едно, че с не знам нас. каква си кръгла, но Не не се занимавам 3 години, съм те гледал като писано яйце. човек. Моля ви да направим такива. Какво да не правим? Вие не ми говорете, защото аз знам какво е било. Гледал съм като писаница. Много ми интересно как се оправят без мен. Може Гледай, да моля без ти тебе. се. Стига вече. Какво можете? Ти си виновна за всичко, сипа живота на майка си и сега ще сипеш и твоя. Но тя е виновна, защото не те възпити, не ме остави мен да те разпита. Занимавай се. Какво да не се занимавам? Няма да не се занимавам. Ще направим достатъчно. Найден никога не е губил и затова умира от тя, че аз слагам точка на тази връзка, а не той. Радвам се, че с Гери ще се отървем от тази ситуация и продължаваме напред. Ела, Миличко. Гледайте. Час и половина по-късно заседанието приключва. Съдът е постановил решение за развод. Благодаря за всичко. Доволна съм. И аз ви желая всичко хубаво тук. Благодаря. Довиждане. Толкова съм доволна. Има решение за развод. Ние сме свободни с Гери, така че всичко приключи. Хайде, Миличка. Хайде да тръгнем. Много госпожиците и сега какво, доволни ли сме? Найдене, излага се. Много ли сме доволни? Не се излагам. Отново Много ми е и интересно отново обаче се как ще се излага. оправите в живота. И между другото, тази кола съм ти я купил. Парите съм дал за нея всичко, така че ако Остави обичаш, ни на мира, имаш аз е... взимай си ключовете и изчезвай. Така ли? Ми ще си ги взема, да. Аз съм я купил, всичко тя си е с моя. него. Само, че ще умрете от глад и мизерия без мен, нали го знаеш? Поне не е ударила колата, защото като я знам каква е немърлива, тя свикнала всичко да е наготово. Най-вероятно е намерила някой нов баламурник, чичко паричко от някъде да хвърля пари, поне да харчи, защото тя сама няма как да се оправи. Аз съм сигурен. Защо ме намерил някой нов лъбни шаран, нека се оправя. Ще ги видя аз с дъщеря и какво ще правят. Ох, всичко приключи. Толкова съм щастлива, че вече с мама сме си заедно. Той го няма, да си живее само с парите си там и повече да не ни занимава. 4 месеца по-късно в живота на Вероника отново има спокойствие. Преди 2 месеца тя е започнала работа като рехабилитатор в частна клиника. Заедно с дъщеря си тя се е преместила в гарсониерата, която са обитавали преди Вероника да се омъжи за Найден. Ще направим и ремонта, въобще нещата ще са Аз много мисля да по-добре. сменим всички тапети, че те нещо не ми Да, харесва. освежаване задължително, новото телегло Айде, скоро скоро. ще дойде, така че... Много съм щастлива, имам нова работа и мога да се грижа за детето си достойно. Няколко седмици трябваше да живеем при Леля ми, докато се изнесат с квартирантите. И сега сме си вкъщи, дома си е наш, ще си правим ремонт, имам си нова стая и съм много щастлива от това. А пък Гери направо цъфти. Почти съм сигурна, че има нов приятел и очаквам много скоро да ми сподели. Вероника преминава през тежък период от личния си живот. За да не разочарова богатия си съпруг, тя поставя под заплаха личната свобода и достоинството на своето дете. След месеци на много стрес и напрежение, на Вероника й се налага да разбере, че парите и високия стандарт не са гаранция за качествен живот. Защото няма сума, която да ти купи нещо, което не се продава. Нещо като уважение, топлина и разбиране.